Здравейте! В това видео ще ви покажем какво може да направите от менюто действия в профила на апартамент в Liho. Когато отворите конкретен апартамент, горе вдясно ще видите бутон Действия. От тук можете да ново съобщение, изпращате директно известие до собственика или живущите, нов депозит, добавяте нова сума в депозита на апартамента, занули депозит, нулирате наличния депозит за избран собственик, ново задължение. Добавяте такса или друга дължима сума към апартамента. Нов документ. Качвате или създавате документ, свързан с апартамента. Нов живущ. Добавяте информация за нов обитател. Ново домашно животно. Регистрирате домашен любимец. Редакция. Отваряте и променяте данните за апартамента, като площ, етаж, брой живущи и други. След като изберете желаното действие, попълнете необходимата информация и натиснете Запиши. Менюто Действия ви дава бърз достъп до всички основни операции за конкретен апартамент, без да се налага да обикаляте по други екран.